Благодаря. Да се представиш. Здравейте, аз съм Дамян Донакев. Ще свиря една авторска песен на пианото. Други изкуства, бойни изкуства.
това се занимавам отдавна, но мисля, че това е достатъчно като... Човек не трябва да се занимава прекалено много изкуство, защото се пръска и не отдава достатъчно внимание за едно и така просто траскате отгоре повърхността и не може да надейсти навътре достатъчно от нещата. Затова мисля, че две-три неща са достатъчни. Добре, благодаря много.